На втория ден на Курбан Байрам, за жалост, се събираме пред сградата на областната дирекция на полицията в град Кърджали, защото някои полицейски началници, естествено с техен стил на управляващите, които искат да осъществят полицейски и най-вероятно политически натиск, на втория ден на Курбан Байрам идват няколко полицая в кабинета на кмета на община Кърджали, господин Ерол Мюмюн, казват, че има призовка, с която го отвеждат в областна дирекция на полицията в град Кърджали. Ние това го приемаме като един знак не само към господин Ерол Мюмюн, като кмет на община Кърджали, ние това го приемаме като знак към Движението за права и свободи. Приемаме това като един знак към цялата турска и мюсюлманска общност в Република България. И от тук искам да кажа, ще видят каква е силата на Движението за права и свободи, ще видят каква е силата на турската и мюсюлманската общност и ние никога няма да забравим този полицейски турмоз, този политически натиск, който в момента се осъществява от някои политически и полицейски началници. И през годините сме виждали такива действия от страна на полицията, от страна на някои управляващи и всички знаем, че те рано или късно си тръгват от тези постове, но Движението за права и свободи си остава тук в Кърджали.